Вината и просекото на Весковадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Весковадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Весковадо. Хилядолетна култура в една бутилка. Здравейте! Ето че 2019-та вече е към своя край и в последното издание на предаването на Чаша вино за тази година имаме един много специален гост. Скъпи зрители, на Чаша вино ни гостува кметът на община Благоевград, инженер Румен Томов. Изключително сме благодарни за това, че в последните дни на годината със сигурност има много ангажименти и много неща, които трябва да се свършат, но ви отделихте от времето си, за да бъдете гост в предаването на Чаша вино. Ще го запомним и ще го запишем това нещо. И аз благодаря за поканата. На здраве. Да ти живи и здрави, на здраве. На здраве. Наистина в това време между Коледа и Нова година много на здравици се вдигат. Нека първо да отпием, обаче, да видим дали ще ви хареса нашето вино, да. Да. Добре става, да. Нали? Добро вино. Добро вино, да. Вие от хората ли сте, които си правят равносметки в края на годината? Как за вас завършва една година? Винаги човек трябва да си прави равносметка на изминатия път. И края на годината е един добър повод за това. Човек оценява това, което е направил, това, което не е могъл да свърши и чертае планове за бъдещето. Очертахте ли вече плановете за 2020 година? Плановете са изключително много. Както знаете, аз съм вече в ново амплоа. Така че плановете за развитие на община Благоевград и за жителите на общината са изключително големи. Знаете, че направим всичко възможно общинска администрация да подобри живота на хората. Така ще го кажа съвсем кратко. Първото нещо, което ще направите на 2020 година, имате ли точно фиксирано нещо? Ето така, започвам 2020. Може би за да ми върви така през 2020. Или не сте от хората, които имат подобни суеверия някакви? Не, нямам такива суеверия. Не тръгвам с определен крак, нали, през новата година. Нормално отиваме на работа на втори и започваме да работим. Запретвате, ще се поздравим, да, с всички служители на общината. Ще си поговорим и почваме да работим. Това, да, което в последните дни много разбуни духовете, за следващата година ще има ли франкофоли или няма да има франкофоли? Ние имаме така един малко българите, такова едно изречение, нали, че ако мога да го кажа на... Когато се завиеш бълхи, когато се отвиеш мухи, нали, няма угодия. Все нещо има, което да ни е... Тоест, не виждаме това, което е позитивно и положително, а винаги гледаме нещо така да поразрием, да видим, а сега. Та от сега хора да се загрижиха за юни месец. Ще има ли франкофоли или не? Значи, както знаете, ние проведохме една среща с френския посланник в моя кабинет. Ние сме се договорили франкофоли да има в Благоевград. Значи ще има франкофоли. Сега ние сме се договорили с нея да има такова мероприятие. Ние нямаме намерение да закриваме фестивали в Благоевград, даже ще ги развиваме. Що се отнася до франкофоли, аз съм разпоредил една проверка да се види на каква база този фестивал е провеждан в Благоевград. Защото инвестирането на едни такива огромни средства в провеждането на едно културно мероприятие означава дългосрочна политика за този фестивал. Тази връзка, като излезат резултатите, ще ви уведома точно на каква принципна основа е развиван този фестивал в Благоевград. Дали това е било някаква идея на кметския екип всяка година по-отделно да се договарят или не. Тоест тези фестивали ще ги има, може би ще имат, да речем, не толкова друга визия, но посланието ще остане това да има за младите хора, нали, подобни неща. Това нещо е в намеренията на вашия кметски екип.
да ги има тези неща. Разбира се, ние сме младежки град и не ни е безразлично с какво ще запълват времето си младежите в града. Така че ще имаме фестивали, както казах, ще имаме и друг тип фестивали. Ще се концентрираме основно в периода на лятото, когато града има по-малко хора, и през зимата, януари, февруари и март, когато също хората са малко, студентите ги няма и така нататък. Целта ни е да Благоевград да влезат нови хора, за да подпомагат града в неговото развитие. Да, значи имате конкретна стратегия и визия в тази посока. Вас лично как ви се отразява ето този негативизъм, който е като че ли по-силен, отколкото трябва да бъде? Защото да, в една умерена доза, когато има, да речем, друго мнение, нали, добре, съгласни сме, нека не всичките да са венцеславещи и така, но той като че ли излиза от добрия тон и започва като че ли повече да пречи, защото аз така, наблюдавайки някои социални мрежи, си казвам и тези хора май трябва да се борят само с негативизма на хората, вместо да свършат нещо, да отделят времето си, за да свършат нещо положително. На вас лично като човек как ви се отразява това нещо? В живота има различни хора. Едните мислят позитивно, другите мислят негативно. Доколкото съм запознат, все по-малко хора в града мислят негативно. От коментарите, които аз изключително много рядко, дори съм си забравил да чета коментари. Много добре. Да. Значи аз, но получавам информация. Да. Какви са отзивите? Положителни, отрицателни, колко са положителни, колко са отрицателни. Не ми се иска да се занимавам с тези коментари, защото някои от тях са много крайни. Въпреки това, хората имат право да изразяват своето мнение, било то негативно, било положително. Както знаете, преди два дни имаше един протест срещу мръсния въздух. Аз го адмирирах този протест, защото и в предизборната кампания казвах, че хората трябва да бъдат свободни да отстояват интересите си. Когато имат проблем, те са длъжни да го заявят където трябва. Ако не им се реши, събират се група хора, отиват и протестират. Та няма нищо лошо. Както видяхте, аз се срещнах с хората, разговаряхме, накрая се разделихме като приятели. Да, изразяват мнение, аргументират го, чисто, да, открито, конкретно, да, дават идеи, нали? А не само, ние просто не сме доволни. Ама имате ли идея? Нямаме. Еми, от какво не сте доволни? Вижте, винаги е по-добре човек да излезе с лицето си и да каже открито за какво става въпрос, отколкото да пише в социалните мрежи дали са реални профили, дали не са, или някой просто това ме занимание и си поддържа някакъв начин на писане, който доставя на него лично удоволствие, но няма да се изправи лице в лице срещу човека и да му каже, да, ти си не си прав или пък ти си прав. Да, защото наистина трябва да се дадат и аргументи, трябва да се даде и нещо така смислено. Имаше ли в Благоевград такова предаване на властта от предишния екип? Да речем, до тук ние свършихме това, направихме това, ето сега вие продължавате от тук нататък, или ето дори и във фестивалите, нали, ние направихме това, това са нашите контакти, това са нашите идеи за в бъдеще, ние не можахме да ги реализираме, продължете ги вие. Имаше ли едно такова наистина предаване на властта? Не, такова предаване нямаше на властта. Не сме коментирали проекти с изключение на заместник-кмета по строителство и по европейска интеграция, госпожа Тунева и госпожа Кралева, които останаха до последно. Говорихме съвсем човешки, цивилизовано, предадохме работата от единия на другия, защото това е нормалният начин и стил на поведение. Не е нормално, аз съм до тук, заключваш, тръгваш си оттам, след мен е потоп. Да, нали, животът не започва с нас и няма да свърши с нас. Ама с никое управление не свършва живота. Някой, нали, като кандидат за кмет или губеш, казват, нали, след мен е вече край. Няма такъв момент. Работи единия, свършва, не го избират, продължава другия. Човешко е да стиснеш ръка, да кажеш, ние направихме това. И има такива планове, ако ти харесва, ги продължаваш, ако не ти харесва, ги спираш.
с човешки отношения. Да, аз видях, че някъде между другото в България имаше такова предаване на властта из медиите. Наистина кмет, на следващия кмет предава и казва: до тук ние свършихме това, продължете нататък. Което означава, че всъщност това е грижата за народа и за общината, нали така? Защото каквото сме направили до тук, сме го направили за общината и за хората и след това оттам нататък даваме възможност на следващите да нали, продължат. Нали това е целта на управлението на всеки кметски екип? Да се грижи за благосостоянието и за живота на хората в града. Нормално е да има такова приемане и предаване. Ако човек се бие в гърдите, че работи за града, а след това това, което чета, ако то е вярно, тръгна да отделя културни мероприятия от града в друга област, това означава, че не е много чист човек в тази сфера. Да. Направи впечатление, че плътно до вас в предизборната кампания и в събития, които след това се провеждаха публични в града, до вас плътно беше вашето семейство, вашата съпруга, много така, как да кажа, европейски модел нали, на политика, т.е. семейството ме подкрепя и са до мен. Разкажете повече за вашето семейство. Ами, моето семейство е сплотено, здраво, силно. Не знам вече колко години сме с моята съпруга, мисля, че са доста. Така че ние се познаваме изключително добре. Винаги единия застава зад другия, когато тръгва в определена посока и включително и моите деца. Така че това е хубаво. Това е хубаво послание към хората, когато виждат, че зад един човек стои цялото семейство. Имаше ли моменти, в които от семейството ви понякога ви казваха, нали, не се захваща и с тази, нали, както се казва, царската корона е тежка, кметския стол наистина е много отговорен. Ще имаш по-малко време за семейството или плътно подкрепа? Сега, ако някой човек каже, че нали, той е взел решение и всички са застанали плътно зад него без коментар, едва ли ще бъде истина. В периода, в който обмислях това решение, разбира се, сме водили такива разговори. Слагани са на масата плюсове, минуси, какво ще доведе това. Естествено, по-малко време за семейството, повече грижа за общината, което е нормално. Но след като се взе това решение, вече няма мърдане назад. И това показва, че семейството е здраво и изплатено. Да. А какво всъщност обичате да правите със семейството вие самия? Имате ли някакви интереси, хобита, нещо, така, което е... Пък сега нямате време за него, може би? Не. Хобито си е хоби. Ние изключително много обичаме животните в семейството. Имаме куче, коли се казва, хъски, порода. Имаме котки. Така че сутрешната разходка на кучето е задължителна за мен. Да, в 7 часа излизаме. Там се поздравяваме по Арбаши с другите кучкари. Да. И така почва деня ми. Да. Сутрин. Винаги с нея. Имам, че обичам да чета книги с исторически, корабо моделист съм. Наистина ли? Да. Да? Имате колекция от някакви такива неща или? Аз съм вице-шампион на България по корабо моделизъм. И имам един голям, голям кораб, с който съм спечелил този медал. Продължавам да правя един кораб, старина, който го правя вече започна, може би, 20 години. Той е ръчна изработка, справи всичко на ръка. И вкъщи сега си строите кораб, нали? Това е силно казано, когато ми остане време, обикновено е сега в този период, януари, февруари, зимата, се занимавам, но така, имам си задача, като го завърша, ще ви го покажа живи здраве. Да. Много интересно хоби, наистина. Значи, ако срещнете господин кмета да разхожда кучето... Няма нищо чудно в това. Ако ви спират хората, ако всичките искат нещо, някой със сигурност съкъл ще даде, друг ще иска просто да се покаже, че ви е близък, трети... Така, как ще бъде вашето отношение към хората? Как е то вече в момента, може би,
Ами вие знаете, че аз имам приемен ден. Идват много различни хора, споделят проблемите си. Аз съм отворен към всички хора. Идват и хора по някои, които не са се записали. Когато има време, ги приемам. Важно да сме отворени към проблемите на хората. Разхождам се по града, хората ме спират, говорим и съвсем нормално. Независимо от етнос, от каквото се сети човек. Да. А като казахме, нали, че ако срещнете господин кмета с кучето, означава ли това, че най-после в Благоевград ще бъде решен проблема с бездомните кучета? Така ви като един човек, който обича животните, грижи се за тях. Проблема с бездомните кучета е да работим в тая посока. Този кастрационен център, който е покрай Благоевград, в базата на Биостой, според мен трябва да се доразвие и трябва с неправителствени организации да се съдейства животните, които са в Благоевград, безстопанствените кучета, да се осиновяват от хора. Това е единственият начин да се справим с бездомните кучета, защото по закон ние ги кастрираме и трябва да ги върнем на същото място. Сега има много хора, които може би и там трябва да се промени законодателството. То го има, но не се изпълнява, защото всеко куче, когато има контрол и то е чипирано, нали, го изхвърлиш на улицата после, като го хванат нашите служители, като видят чипа на кой се води кучето, отива се при този човек. Слага му се някаква санкция, защото хората трябва да се възпитат. Ако хората няма възпитание по тази тема, по чистота, обществен ред и всичко, няма как общината да се справи. А възпитанието, живото го е доказал, че се постига с убеждение, имаше и с санкции. Личният пример, но един човек не може да и там някакво хора. Трябва да има контрол, трябва да има граждански контрол, трябва да е... Мисленето на хората трябва да се промени. А това е най-трудно. Много трудно, наистина. Да, проблемът с бездомните кучета си е проблем на хората, които ги изхвърлят. То не е... Те няма откъде да дойдат. Така че, то едно и две ли са, нали, нещата, които със сигурност... трябва да се помисли и да се работи. А вие от хората, които тръгвате с голямата кошница ли сте или на малките стъпки, на малките победи? Или много идеи, много неща, тръгваме на едро и каквото стане по пътя? Или? Аз съм висшето ми образование машинен инженер. Технология на машиностроенето. Там имаме, сме учили, аз съм работил 3 години в завод, имаме технологични карти. Фактически тази чаша, докато се произведе, тя има технология, кое как да се направи. Да. Нали? Така че, когато работя, аз спазвам този начин на работа. Никога не се изхвърлям, никога не казвам, сега тук ще направим това, другото, третото. Постепенно, с ум, с размисъл, с консултации, нещата трябва да се получат. Да. А по отношение на оптимизма и песимизма, тази чаша е пълна ли или тази чаша е празна? Тази чаша... Аз винаги съм оптимист. Винаги съм оптимист, никога не съм песимист. Аз знам, че когато се работи нормално, принципно и коректно, нещата се получават. Когато се мъчиш да заобикаляш определени правила, определени закони, човешки взаимоотношения, тогава няма как да се получат нещата. Така че, когато си принципен и когато си оптимист, тази чаша винаги е пълна. Нали? И винаги има какво да се пие от нея. Зависимо от количеството. Да. Усмивката ли е вашето оръжие? Прави впечатление, че сте усмихнат, открит. И по-често това, което виждаме в публичното пространство, че по-често сте усмихнат, отколкото да сте... намръщен или по-сериозен или с усмивка ли? Ами да, аз по принцип, когато се срещам с хората, винаги се усмихвам. Не стоя сериозно, въпреки че предизборната кампания ме критикуваха, че по всички снимки съм много сериозен, не съм усмихнат.
Но няма... Трябва да си артист, да се усмихнеш на снимка, да очите да сте весели и така. Когато се срещаш с хората, когато имаш човещина и човешки образ и говорите по човешки проблеми, нормално е човек да се усмихне. Първи момент. След това зависи какви са проблемите. Може да не се усмихваме по-нататък. Първите срещи винаги е така. Да, ама няма проблем, който да ви съкруши, нали? Вие като един, както казахте, инженер, технолог и въобще човек, който знае, че следвайки малките стъпки може да направи голямото нещо, знаете, че няма нерешими проблеми. Въпросът е подхода. Въпросът е подхода, желанието и увереността на човека, който върви в тая посока. И когато следваш определена цел, винаги има решение. Да. Да не се отказваш. Това е истината в живота. Когато си упорит, нещата се получават. Порасна ли сега повече броят на вашите приятели, след като станахте кмет? Или? Ами, има такъв момент. Има такъв момент, но аз съм човек здраво стъпил на земята и знам винаги кое е искрено, кое не е искрено. Сега, разбира се, има много повече контакти. От тези контакти определени хора усещам, че са искрени. Други усещам, че не са. Когато свърши пожеланията за новата длъжност и преди да свърши разговора, се каже, ами там имаме някакъв проблем, това означава, че нещата не са толкова чисти. Да. Имате обаче така тази сензитивност, нали, за да, да успявате и с усмивка да... Винаги се разделяме с усмивка с хората, с които говоря. Така, а големите даже, обещания? Големите обещания не. Големи обещания няма да има. Докато не си свършим работата, аз винаги съм казвал, като свършим нещо, тогава ще ви информирам. Няма да ви информирам, преди да го свършим. Даже вчера им дадохме. Вчера ли дадох една пресконференция? Да, вчера съм за медиите. И там винаги съм открит. Говорим си като приятели. Те ме питат, аз отговарям точно, конкретно и ясно. Ако не мога да им отговоря, казвам, ще отговоря по-късно. Да. Няма как да им кажа дали, нещо, всичко което знам, не е... Всичко знам, всичко мога да, и само да, се каже. Да. Празниците как държите ли на този семейен уют, да бъдете със семейството си, с децата си, или сега при новата длъжност сте готов да... Изключително консервативен човек съм относно семейните традиции и национални традиции във всички области. За мен традициите си традиции трябва да се спазват. Украсили сме елха, украсена е къщата, ще се събереме преди нова година. След това имаме ангажимент, който трябва да дойде на площада да поздравя хората. И така. Да. Коледните празници също събираме всички. Там се готвят едни ястия, там 9-11, там колкото са нечетни и така. Да, всичко е както традицията. Всичко трябва да, както традицията повелява. Не съм склонен изразът, че традициите не са това, което бяха, имаше една реклама преди години. Да. За мен традициите са традиции и ние, българите, трябва да ги устояваме, за да може да си запазиме националното самочувствие и да се запазиме като нации, като народ, като българи. Да. Това е важно, това е в основата на всичко. Стълбицата на духовните ценности, кои ще поставите на първите три места? Кои е най-важното според вас? Най-важното е образованието, културата в хората и не на последно място националните традиции в хората. Това се мисля, че са три от основните неща, които са базата и всъщност да, от тях се надгражда. На хората им трябва да бъдат информирани, на хората им трябва да има интелигенцията на България, да се обръща към хората, с техните трудове, с техните книги, с техните положителни примери, които описват, да събуждат националния дух на България, той да се чувства горд, че е българин. С
Скоро четох една историческа книга и там прочетох, че сме имали хан Сабин. 700 и не знам коя година. Онзи ден в един разговор разбрах, че един от най 20 е нова година по старобългарския календар и годината е 7000, сега ще объркам 600, не знам коя. Която и да кажа, да не ще повярвам, да, защото не знаем. Който календар 76 или 8 година е признат в ЮНЕСКО за един от най-точните календари. Това са преди 7000 години. Да. Къде сме като народ спрямо другите? Да не казвам един израз на Георги Димитров, на един процес. Да, да. Че ние сме най-старата държава в Европа. Ние трябва да сме горди, че сме българи. И трябва да си националното самочувствие на хората, трябва да направим всичко възможно хората като мене, които се занимават с обществена работа. Интелектуалци, хората в културните среди. Всичкото това трябва да работи за вдигане на националното самочувствие на българина. Не да е потиснат, а да е горд, че е българин. Да. И наистина това, което казахте, е много важно образованието. За това също образованието е изключително важно. Така е. Имаме една снимка заедно. И това е снимката, на която вие ще ни оставите послание. Ма много сме усмихнати тук, браво! Еми ето, виждате ли, усмивката е вашето оръжие. Послание, пожелание от кмета, инженер Румен Томов и автограф. Така, добре, какво ни написахте? С най-добри пожелания. Много благодаря. Бъдете живи и здрави. Да. Много благодаря. И да си пожелаем една по-добра нова година. Да, да бъде здрава, да бъде мирна, да бъде спорна новата 2020 година. Така завършваме последното предаване за 2020 година с инженер Румен Томов, кмет на община Благоевград. Понеже той каза, че е консервативен по отношение на празниците и нова година ще посрещне с семейството си вкъщи и след което ще отиде да гръмне шампанско на площада и да поздрави съгражданите. Ние ви подаряваме една бутилка вино. Ето, благодаря. Това е страхотно вино, между другото италианско. Вие сега казахте, ние българското да. Да, нали, промотираме. Малко сбъркахме тук нещата, но... Да, сбъркахме. Ще се коригирате, предполагам. Да. До година ще се коригираме, нали? Просеко, до година добре. Ще се коригираме. Добре, благодаря. За здраве, нека наистина новата година да бъде здрава, успешна и спорна. Благодаря ви за гостуването и предаването на Чаша вино, инженер Румен Томов. Весели празници пожелавам. Весели празници. Ето, здраве. Последната наздравица, която здраве. Правим е в предаването, е тост за здраве. Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка.